Ако дам заглавие на това, което ще споделя с вас е избери свободата. Амин. Амин. Колко хора разбират тази сутрин, че още в Стария Завет Моисей и израелтяните бяха под управлението на фараон. И той ги управляваше, но как? Когато им даваше работа и те бяха напълно като роби. Разбирате ли тази сутрин, че те бяха като роби? И правяха камъни и така нататък. И когато фараон виждаше, че работят, но имат време за Бог, тогава какво каза фараон? Дайте им още повече работа, да нямат време. А един роб, искам да ви кажа, че той няма собствено мнение, той е управляван. Робът има началник. Той няма собствено мнение. Каквото каже началникът, това е. Представете си, не знам, може повече от жените ще ме разберат, но когато отидат в магазина и си купат някакъв уред и те правят това, което им е угодно на тях, нали така? Когато искат го включват, когато искат работят с него, когато искат го оставят малко да почине. Така ли е? Робът няма собствено мнение. И в Галатяни, 5 глава, 1 стих, вижте какво казва апостол Павел. И така стоите твърди в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. И така стоите твърди в свободата, за която Христос ни освободи. Не се заплитайте отново в робско иго. Тази сутрин искам да ви кажа да стоиме в свободата. Затова казах да избереш да бъдеш свободен. Ние избираме да бъдем свободни. Казва Божието писание, че дяволът в Йоан 8 глава, че той е човекоубиец, че той е лъжец, че той е този, който манипулира, лъже. И когато ти вършиш зло или грях, ти си под управлението на този, който е. Разбираме ли тази сутрин, че когато ние вършиме престъпления, вършиме лоши неща и грях, ние сме под управлението на нечестивия. А Словото ни казва, стойте твърди в свободата, за която Христос ни освободи. Няма нещо по-хубаво от това да си свободен. И тези, които са по затворите, те за какво милеят? Какво искат? Нали? Свобода. Няма нещо по-хубаво от това да си свободен. Да бъдеш свободен. Човек е направил някакво престъпление и според това, което е извършил, понася наказанието си. Но няма нещо по-хубаво от свободата. А нашия Бог ни дава безусловно тази свобода. Как? В Откровение на Йоан казва, Духът се обръща към църквата и каза, изгубил си първата си любов. И казва по-надолу, 5 стих, спомни си къде си се спънал, покай се. Това е обръщането към тази свобода, да приемеме любовта на нашия Господ. И когато ние познаеме къде сме паднали, нашето покаяние ни връща към нашия Бог. Амин. Твоето покаяние може да освободи товар от твоя живот. И тази сутрин искам всеки един от вас да си зададе въпроса, аз къде стоя, какво правя, на кого служа. Защото християнството днес в 21 век има моменти, в които не знаят какво правят.
трябва да разбереме, че християнството е отговорност. Че ние трябва да служиме с дух и истина на нашия Господ. Затова, когато ние служиме с дух и истина на нашия Господ, той е този, който ще ни води през прави пътеки, този е, който ще ни пази от всичко видимо и невидимо. Но някъде в пътя си е момент и по някой път човек сбърква пътя. Колко хора тази сутрин искат да бъдат свободни? Нека да издигнат ръцете си. Искам да ви кажа, че твоята свобода е нещо от най-ценните в твоя живот. Да бъдеш свободен. Да бъдеш свободен в това, което... Да бъдеш свободен от греха. Да бъдеш свободен от греха. Вижте какво определение дава за роб. Робът няма собствено мнение. Човек, който е лишен от свободата. Собственост на друг човек. А когато ти си в греха, ти си собственост на друг. На друг човек. Човек, който няма мнение. И през миналите седмици размишлявах в Божието Слово и не знам защо Бог само ме връща в Галатяни и казва: стойте твърди, стой твърдо в свободата, която съм те освободил. Не се заплитай отново в робско иго. Не е твоето място там. Твоето място не е там. Стой твърдо в свободата. И както ви казах, че в Йоан дяволът е лъжец, измамник и той е този, който влошава и говори в мислите на човека. Когато човек се греши с нещо, първото нещо, което идва в мислите на човека е обвинението. Ето виж сега какво си направил, за какво си го направил и почва в тебе едно обвинение да почва да се развие. И почне ли да се развие, просто ти сменяш посоката си. Няма да забравя, преди 2-3 месеца тръгнахме за работа и ми звъни телефона непознат номер и дигам: ало, доктора, идвам да... Не е в проповедта ми, но ще искам да го споделя, понеже ви казах, че дяволът е лъжец. Доктор, идвам да направя аборт при вас. Пак ми се случва това за втори или трети път някой да ми звъни за аборт. На мене? И аз казах: в името на Исус, точно сега приеми свобода от тази лъжа, която дяволът ти е влошил и ти няма да абортираш, но това дете, което си заченала, ще го родиш в името на Исус. Амин. Какво се случва по телефона? Какво се случва? На кой звъна? Викам: на правилният човек си звънала. На правилният човек си звънала. Мина се малко време, бяхме и тя сама ми звъна. Вика: Бог ми говори чрез теб. Хора, не знам къде, по какъв начин Бог ще ви употреби за някой. Ами, вярно е. Мина се малко време, изпрати ми покана и ми пише: няма да абортирам това дете. Алелуя. Няма да абортирам това дете. И това нещо ме разпали. И си казвам: Господи, вярвам, че ти си говорил в сърцето на тази жена да устои, да не абортира. Молих се за нея. И проверих една статистика в 2024 има между 15 и 16 хиляди аборта. Това са много аборти за една година. Има 55 до 60 хиляди раждаемост. Но това е някъде около 20 или 30% надолу в България. За България говорим. 15 или 16 хиляди аборта. В битие тогава Господ, когато даде завета и каза: ти ще му нараниш петата, а той ще ти щупи главата. Това означава, че всеки един плод, който е в жената, семето, то е ценно. То е ценно, казах. То е ценно. И слава на Бога, това момиче дори ми каза: ще дойде и ще прославя Господ. Аз си казах: не пребързвай, извърви пътя
И това е, ние просто не знаем къде Бог ще ни изпрати. Той е лъжец. Той е лъжец, ви казвам. Той е лъжец, той е манипулатор. Той е този, който лъже хората. 2 деца имам, 3-то ми е много. Щом начи си го заченала, начи е със съдба от Господа. Нека да дадем слава на Бога. И това нещо разпали вътре в мене да се интересувам и да търся какво се случва в България. Каква е статистиката за аборти, колко деца се раждат и така. Важни неща са, хора. Не абортирайте. Амин. Амин. Той е лъжец. Стойте твърди в свободата, която Христос ни освободи. Нека да кажем амин. Нека да кажем заедно, аз ще стоя в свободата, която Христос ме освободил. Амин. Нека да ръкопляскаме. Стой твърдо. Аз ще стоя твърдо на канарата. И нещо, което ми прави впечатление, че Бог прави неща безусловно. Любовта на Господ е безусловна. И това, което ти дава като подарък в твоя живот, Той го прави безусловно. Но ти взимаш решението дали ще се обърнеш към Бог и да приемеш тази безусловна свобода. Дали ще приемеш тази безусловна любов. Или ще избереш да стоиш в тъмнината, в която си. В 21 век се нуждаеме да бъдем повечето светлина в този свят, за да може да пленяваме хора от тъмнината към царството на светлината. Начинът ти на живот тук определя ти, твоят начин определя начинът ти на живот тук на земята. Как живееш, какво виждат в теб, кого виждат в теб и дали ще видят тази истина в твоя живот. И в Йоан 8 глава 32 стих и ще познаете истината. И истината ще ви направи свободни. И ще познаете истината тази сутрин и истината ще направи всеки един от вас свободни. Нека да кажем амин. Коя е истината? Истината е Божието Слово, Логосът. По някой път ние, човеците, не приемаме корекции в нашия живот. Колко хора са съгласни с мен? Когато някой човек ти каже, истината е болезнена. Когато някой човек ти каже, истината е болезнена, казах. Но тази истина може да те освободи. Да те освободи и да падне товар от твоя живот. Амин. И ако приемеш тази сутрин истината и корекцията в твоя живот, Бог ще те освободи, ще падне товар от твоя живот. Може би да си се чувствал като пресиран, депресиран и в окови. Но тази сутрин Словото се обръща към теб и каза, ако приемеш тази сутрин моята истина, Божията истина, не човешката истина. Защото ние трябва да изобличаваме хората с любов. Съгласни ли сте с мен? Хора, Бог да вложи в сърцата ни любов, как да говориме, а не да го нараним и да сложиме сол в раната му. Но с любов. Тази пролюбодейка, когато дойде пред Христос, не когато свещениците искаха да го изпитат нашия Господ и каза, какво да направим, ето фанахме я. И Господ каза, който не е безгрешен, нека да хвърли пръв камъка. Господ никога не я обвини. Каза, отиди си, но не съгрешавай повече. Някъде да виждаме Господ да е казал нещо друго, само каза, отиди си и не съгрешавай повече. Тази сутрин Бог ви казва, не съгрешавайте повече. Тръгни си от този път. Избери тази сутрин свободата, за да дойде свобода върху твоя живот. И продължаваме в 33 стих, ще четеме. Отговориха му, ние сме Аврамово потомство. Никога не сме били слуги на някого. Как казваш, ти ще станеме свободни? Исус им отговори, истина, истина ви казвам, всеки, който върши грях, слуга е на греха. Виждате ли какво става?
всеки един, който върши грях, е слуга на какво? На греха. А слугата не остава вечно в домът. Слугата не остава вечно в домът. Кажи на човека до себе, че слугатът не остава вечно в домът. Синът остава вечно. Кажи му, синът остава вечно в домът. Синът. Амин. Синът. Кажи на човека, ти си син на Господ. И вижте сега какво казва Йоан. И така, ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. А кой е синът? Нашия Господ Христос, Исус. Ако синът ви освободи, то наистина ще бъдете наистина свободни. И аз се нуждая от тази свръхестествена свобода, хора. Бог да освободи всеки един от нас от този затвор, от тази тъмнина, от този мрак. Да бъдем наистина свободни. За да може да служиме по един нов начин на Бог. Защото Бог иска да служиме по един нов начин, по начин, по който никога не сме му служили. Защото може да те употреби за някой в твоя път. Амин. И така, ако синът ни освободи, ще бъдем наистина свободни. А той Бог желае винаги да бъдем свободни. Кажи на човека до себе, че Бог желае винаги да бъдеш свободен. В Откровение на Йоан, 2 глава, изгубили сте любовта. Имаме едно против теб, изгубил си любовта, първата любов. И тази сутрин се обръща Бог към всеки един от нас. В нашия път, в нашето ходене сме изгубили първата любов, ревността. И нека всеки един от вас тази сутрин да си направи калкулация, да помисли къде съм сбъркал. Понеже казва, спомни си къде си се спънал. Спомни си къде си паднал. Покай се и се обърни към мен. Кажи на човека до себе, че Бог го обича безусловно. И аз толкова много благодаря на Бог, че ме обича безусловно. И в същата глава на Йоан 8 глава, 12 стих, и тогава Исус отново им говори: аз съм светлината на света, който ме следва, няма да ходи в тъмнината, но ще има светлина на живот. Нека да кажем амин. Аз съм светлината. Бог е светлината. Той е светлината. И който следва Бог, няма да ходи в тъмнина. Халелуя! Бог е светлината. И ако следваш светлината Христос, ти няма да ходиш в тъмнината. Амен? Нали, Жоре? Ако следваме светлината, ние следваме светлината, не следваме тъмнината. Няма как да ходим в тъмнината. Кажи, аз избирам да бъда свободен. Колко хора разбират, че тези, които са по затворите, се нуждаят от свобода и искат свобода. Няма нещо по-ценно от свободата и аз избирам тази сутрин да бъда свободен от Духът на Господа. И с това, което ще преключа, е пак в послание на Галатяни, 4 глава. Затова не сте вече роби. Обърни се на човека до себе си, му кажи, че вече не е роб, а е син. И ако си син, то си Божий наследник чрез Христос. Нека да дадем слава на Христос. Аз съм син. Аз не съм слуга. Аз съм син на Господа. Искам да ви кажа нещо.
че синът има всичко, което има бащата. Така ли е? Или греша? Синът има това, което има бащата, семейството. Затова не съм вече роб, а съм син. И ако съм син, то съм Божий наследник чрез Христос. Синът има всичко. Амин. Дори се връщаме и пак сега влизаме в този образ, в блудния син. Той поиска цялото си богатство, пропиля го, но разбра, че неговото място не е там в обора, че неговото място не е да бъде роб. Разбра, че при бащата има всичко. При бащата има всичко. При бащата има загриженост, при бащата има прегръдка, има обич. И си каза в себе си, ще отида, дори да бъда като един слуга. Дори слугата е по-почетен. Но бащата какво направи? Сложи му пръстена и го прие като син. Той се върна като блудният син пред небесният Отец.